А первая душа человека тоскует с разлуки со своим бродячим двойником, и человек умирает. Не вечной тьмы. Видеть солнце нам дано только с той стороны. Вие не обичате много съдбите, а? Добре. Леко им посмъкнах населението на тъпия лагер. Сега ще ви изпаря, ей, селяни. Мисля, че си купя нещо с тривиталност. Не всичко смислено. Четири тренд. Всъщност, да, това ще се го взема, четири тренд. Да видим, Ерик, какво мога покачи? Мога покачи, разбира се, виталити винаги. Четири тренд вместо две виталити. Полезна маневра. На много добро ниво му е стрента на човека. Декстеритито също ще му стане добро ниво в един момент. Виталността. За две виталити никой няма полза. Запазваме. Я да видим някой с повечко стрели. Не ми трябва да са повечко. Всъщност 11 няма да ми стигнат, но... За какви битки говорим, щом 11 стрели няма да ми стигнат. Бойове. Ясно. Това няма да се случи така лесно, както ми се иска. Я да видим се, дали имам думи на възраждането.
О, не. В никакъв случай. Да вдигна си Никифор. Как пък не да стане това? Така. О. Малко или много. Един по един. О, не. Един по един си заминат. Това не знам дали са го разбрали. Ето. Тегава битка се очертава да бъде поне. Тук е някой с петичка колба. Всичките са десятки, кой ги пъти, що съм ги правил десятки, явно съм нямал празни колби. Тук има една шестичка, стрелеца. Добре, стрелците поне. Слава няма да я стрелям. Фоти прехвърли малко стрели тука. И да видим. Фоти се изпразни от стрели. Пет стрели. Буйвей! Така. Тук е яко бой отнасяме. Обаче мисля, че им падна още един шибаняк. Александър, Мирон. Добре, Мирон скоро ще е под ножа. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Тук отстреляха стрелица. Това по никакъв начин не беше яко. Ма направо го разпредушиниха. Въобще апатия. Трябва да вдигна с малко виталито на Никита и силичката на Константин. Той скоро други работи няма да прави Константинката. Фоти мога му дигна виталността.
който го прави деден, и за софт пък мога да се вдигне също виталност. И на него би му била полезна. Падат им войни по него, ако не друго. Те обаче се събират като псетата е така гонят на глутниците. Те гадове.